Ето композицията, която Мартин Дивчев, който във вторник на 19 юли ще стане на 11 години, е направил преди малко. Тя представлява Камила с мъж и жена. Двама мъже отгоре се возят. Един интересен човек. Пате и едно дете дърпа количка с прасе. Това е композицията на Мартин Дивчев. Какво ще кажете, господине Мартин, за вашата композиция? Направил съм един човек да наблюдава и една калуца с Камила и едно дете, което дърпа калуца и може да падне, и едно пати съм направил. Доволен ли сте от работата си? Да. Да. А защо решихте да направите точно тези неща? Защото са ми много интересни. Кое ви е най-интересното? Всичките неща. Едното, второто, третото и четвъртото. Колко неща са направили сега? Забелязвам, че сте направили 4 неща. Ами пето направили си. Не, искате ли да направите? Не. Как решихте, например, да направите Камилата с двамата човека отгоре? Да се возят. Целта е да се возят хората, да не ходят пеша. В пустинята. Те в пустинята ли живеят? Да. А как решихте да направите детето, което дърпа каруцата с прасето? Добре. Как го решихте? Защо го направихте? Така ми харесва. А как решихте да направите човека, интересния човек? Добре. Как решихте? Господине, ще отговорите ли на този въпрос? Решихме да го направим и добре. Аз ти говоря на вие, все едно ти си важен човек, голям порасно. Все едно не те познавам, а ти ми говори в единствено число. Реших да го направя, защото... Реших да го направя, защото ми харесва. Добре, какво ще пожелаете на нашите зрители? Какво ще пожелаете на зрителите на нашата камера? На нашия филм. Кажи, пожелавам. Пожелавам Кажи, какво си мислиш? много добро нещо. Добри неща. Какви са добрите неща, които могат да се случат на нашите зрители на нашата камера? Да имат частици. Хубаво ли? Да имат приятели. Хубаво ли? Да. Да имат гаджета. Хубаво ли? Да. Сега ти го кажи както си го мислиш. Господине, какво ще пожелаете на зрителите на нашата камера? Че направих много хубаво нещо. И пожелавам на вашите зрители... И пожелавам на вашите зрители Какво? Да правите те такива хубави неща? да правим такива хубави неща. Една усмивка сега. Хайде сега да се видя на апарата как говоря. Сега ще видиш.